Паре, бе, джакети, бе. Паре, бе. Браво, тати. Ай, това паре. Браво. О, има Феликс, котката Феликс. Джако, нападай! Праща ти котка. Михаил. Чакай, един по един да ги отваряме, моля. Аз първи. Това е Готово, Джако, стига. Ели. Браво. Охо, има и за мен. Кикс лапс. Кой? Не знам, нещо като минерал. О, супер. Кристали. Детска Добре, лаборатория. аз мислих, че това е за мен. Лаб е лаборатория. Това за какво е? За тати, тати, това е за теб. Еха, знай кой ще пи на големи. Това е за караваната. Чакай, мой ред е от рампуда. Михаиле, това знаеш какво е? Да се отглеждаш, да се слагаш и порасват кристали. Сложи ги, нямам ръка. Какво е това? Това е за теб, май мамо. Да. Това от Леля Васи ми го праща. Чакай, помогни. И още имаме. Това не пише за кой. Кой е това, Иване? Това е химия, Иване, Как? химия. Не знаеш? Това е проветки, нали искаш да ставаш химик или проветки да таковаш? Виж как знае Леля, Това че му не е. казваш, Нартули казва. Просто това го смесваш се и това и става мъртво. Айде, отваряй. Боже. Иване, майче, може за теб. Какво има за... Я е наложи на обратно, ма с запитайката се вижда. Ято е. И супер, много хубава. Я? Ято е тебе. Хет to be. Виж, и твоята е Nike. Джако, не бе. Джако, там не, мамо. С край вече, отворихме. И това мога